Точно такова нещо обаче не съм виждал никъде. Далеч по-отчетливо и по-запазено, ето го другото. Искам да ви покажа ето това. Ето, от тая страна си точно фалос. И с това вълшебно място. На къде ще ме водите сега? Натам ли ще ме водиш? Това е пръчка. Няма да ви бия. Явно сте яли много бой. Бисквитка, ето. Хоп. Ето и на тебе. Ох, много сте плашливи. Що така, бе? Добре, айде, чао. Оха, на сянка там. Добре. Здравейте, любители на ветровете и на пътищата. Намирам се на едно прекрасно място. В августовската жега тук е прохладно, нищо, че надморската височина не е чак толкова голяма. Е, и ветрове си има тук и много пътища, черни пътища. Именно те ме доведоха на един обект, който е слабо известен. Освен на местните хора, тук-там попада в туристическите дестинации, но много-много рядко. Докато говоря, я вижте ето тези скали зад мен. Юрушките скали. Намирам се на около 5 км северно от Котел. И доколкото знам, Юрушките скали са най-високата точка на Котленския проход. А какво ме доведе тук ли? Ето това нещо. Е, сега ще се падне зад мен, което е обрасло с папърти, дървета и храсти. Малко ще си изподера краката, но няма да е засевте. Това е войнишката скала или по-известния наоколо Талимташ. Хубавото на тия скали са, че са точно до пътя. В момента даже се чува шума от преминаващите автомобили и тежки превозни средства. А ето един такъв шумен. Добър ден! Добър ден! Искам да отида не само тук до войнишките скали, ами оттатък на Чобраташ. Е? Покрай тия постройки ли трябва да мина? Това, покажа, стоиш и миш, да минеш оттатък на Чобрата. Да. Добре. Малко по-долу от краевите е она шипка там, дето са ви. Да. От една страна напросто излез на Чобрата. Ама... А то, Чобрата е онова отсреща, нали? Да, ето и направо там, на Чобрата си. Да. Лешояди скоро виждали ли са се горе? Не, скоро не съм видал, ама там отзад е. При Лиговище не е там отзад. Угу. Днеска ли видиш ли ги там? Да. Ето е отдолу. Там е Лиговище, там имат какво са. Тай би каже, като... Кошара там се прибира. Да, да, те са едри птици. И като умира някой добитък от тук, обаждаме се по телефона и идват, взиват го и хранят пешоярите. Е, мерси! Категорично учените, археолозите са определили това място като тракийско светилище. Ще кажете, ми те са навсякъде. Да, навсякъде са. Но друго си, когато специалист го каже, не се базираме само на предположения, направени от хора като мен, от любители. Едно е любител да предполага и да обяснява, друго е когато научно това се потвърди. Името Талимташ, преведено на български, означава точно войнишки камък. През Османската империя тук военните отряди са си организирали лагери многократно. Интересен факт, че в околността има и следи от римско време, а те също са от военните, от римските легиони. Мен ме заинтригуваха и ето тези изсичени, които още на две крачки и веднага виждам. Изсичения улеи и стълбички
археолозите са определили мястото като култово, посветено на Бога Слънце, на Слънце Бога, заради ето тия кръгли изкопавания в скалата. Не са много характерни за соларни кръгове, по-скоро приличат на щерни, защото ето тази си има и улейче за изцеждане на водата. А ето един голям улей, дъждовната вода да се стича насам натам. А, Слънцето се показа. И кой чупил щайги тук, бе? Ето го надпис. Изветренето е било толкова активно, че много-много са се развалили тия рески. Отчитайки ерозията обаче, определено мога да кажа, че това е много-много-много-много древно издълбаване. Човека, с който се ръкувах преди десетина минути, ми показа още едно място. То е ето на съседния камък. Обрасло е с папрати и не мога да го покажа по-далече. Трябва да окуся цялата поляна. Ето ги. Слънцето е в моя услуга в момента, защото добре очертава релефа, който искам да ви покажа. Ето сега малко по-спокойно. Резки линии. Все пак е доста интересно. Е така да го покажа малко от по далече. Най-вероятно се хваща вече целия. Определено тези резки са твърде симетрични. Личи си вдълбаването при тях. Да, разбирам защо археолозите са определили това светилищно място като посветено на Слънце Бога. Натъквам се на един нещо троноподобно. Водата обаче е издълбала легенче по дъното му. Голям трон, който гледа на юг. Да, посоката е юг. Ето тези канали, искам да ви посоча, да ви покажа. Ето този, например. Изкуствено вкопан в монолитната скала. Ето тук продължава. Е, от тук първата щерна излива съдържанието си в него. Първата щерна е ето това нещо. Преди малко го показах, но сега отново искам да я покажа добре. Такова дълбоко вкопаване няма как да бъде естествено. Между другото, тук в тази местност и в съседната, която е Чобраташ, позната на местните под различни имена, Чубра, Чубрата, Чобрата, Чобраташ, има също един много интересен комплекс. След около час ще стигна и при него. Екипа специалисти, който е проучвал тези места, е извикал геолог. Много странно, че археолозите са открили не голям брой артефакти, но все пак са се натъкнали на достатъчно находки, които да определят мястото като светилищно, тракийско светилищно, посветено на Бога Слънце. Геолога обаче, виждайки тези образования и другите, на които за сега съм виждал само снимки, определя всичко като изцяло природно, естествено образование. Ето още едно кръгло изкопаване. Ето и каналчето, откъдето се излива излишната вода и се стича там долу. Ето тук още една щерничка. Ето тези образования най-вероятно са естествени. Този канал обаче определено не е. А ако беше естествен, пукнатината щеше да продължава надолу. Тук обаче той е в Т-образен вид. И да видим защо е така.
Да, останки от нещо оформено като седалка, също гледаща на юг. Това тук е интересно. Да, определено интересно, гледа на запад. И ако от тази дупка се е била отлепила скала, тя определено щеше да се види долу. Долу обаче няма никакъв материал, което може да допусне предположението, че тази извивка, този заслон под скалата е направен с човешка ръка. Да, долу си е каменен пот. На това определено му е помогнато. Скалата, като гледаме Варовикова, добре вплътнена. За сега, стъпвайки върху нея, не усещам никъде промяна на акустиката, така че вероятно е плътна и няма кухини отдолу. Това не е попречило на иманярите да копаят насам натам. Ето тук е нещо дълбоко. Треволяка обаче го е закрил достатъчно плътно. Може би малко по-дълбочко, що ме е успял да се хване. Има тънък почвен слой на дъното на тази щерна. Ето е дон на пълно естествено образование, което обаче е спазило някаква симетрия. Това е заради структурата на тази част от скалата. Получили са се две дъги като вежди. И сянката под тях напомня за очи. Според мен тук няма абсолютно никаква човешка намеса, но така наречената пареидолия, да си представяме неща, които де-факто не са там, си действа и при мен, както при всяко човешко същество. Пред мен обаче има едно такова образование, много стара щерна, ето къде е и канал и за оттичане. Само че подшвеният слой вече се е натрупал достатъчно и тя вече е почти на нивото на почвата. Камъните по-нататък попадам на нещо интересно. На плоската му горна част е образувана друга щерна. Тук явно те са много. Мисля, че в някои от видеята си по-преди съм обяснявал как се образуват щерните. Как първо природата оформя мястото, където се образуват тези легенчета, и след това човешка ръка само да оформя. Много активно е замесено изветренето, особено в периодите, когато има големи разлики в температурата през лятото и през зимата. Така да се качим горе. Опа. Да, отгоре се вижда още една седалка. Това вече не е щерна, направо си е оформена в длъбната седалка, гледаща също на юг. Явно седалките тук гледат на юг. Интересно набраздена скала. Много интересно. Само че треволяка е такъв, че та неща трябва да се надира. Гърбината тук е много яка. На сегменти. О, много яка скала. Е, гледайте зад мен какво става. Ето още интересен релеф по гърбината на тая част от скалата. Ето тук една хубава голяма щерна с много характерното вдълбаване в средата й. Ето това определено не е природно.
тук най-вероятно е забивано нещо. Нещо, което да стърчи. О, тук е добре оформен канал. Това явно е вкопавано. И да се оттича. Може би ако пусна дрона, картинката отгоре ще покаже още неща. За сега обаче от Талимташ е този бърз преглед на скалния масив. Толкова. Ще се опитам да мина направо през гората. От тук ми се струва най-пряко, най-много да се върна изпод ран. Защо отивам на това място? Защото двата комплекса са определени като тракийски светилища. И ако на войнишката скала преди малко белезите за светилищна дейност бяха много ясни, на Чобраташ следите изглежда са доста по-явни и местата доста по-добре запазени. Тук някаква алкохолна оргия е била спретвана пълно с бутилки. О, какъв голям кокъл. Така, и на къде сега? Може би 100-200 метра ме делят от втората ми локация за днес. Чобраташ всъщност е на върха на малко хълмче, което прилича на някаква голяма могила. Оплаших конете. Направо правилна форма има това хълмче. Да ви кажа още малко неща, които знам за тези места. Много е вероятно да чуете от местните хора, че тук се намира Матор планина. Това е един доста голям дял от Стара планина, който обхваща Къмчийско-Еминския дял, обхваща Котленско-Върбишкия дял. И това всичкото е Стара планина. През 2004 година е подаден сигнал за иманярска дейност. И тогава, едва ли не по спешност, археолозите Румяна Георгиева и Милен Николов спретват екип и идват насам. Заварват опустошение. 25-30 изкопа, грубо направени, те все пак си правят сондажите по техния си научен археологически начин и се натъкват на малко керамика. Натъкват се също така на други парчета керамика от самите иманярски изкопи. Лошото е, че локацията на тия парчета е променена заради изкопаването
и изхвърлянето на пръста от иманярите. Намерили се малко керамика още, поне керамиката може да се датира. И се оказало, че тя е на възраст около 3000 години. Някъде първата половина на първото хилядолетие преди Христа. Археологическият материал обаче е много беден. Много е малко. И в неголяма дълбочина всъщност той изчезва. Няма по-надълбоко. Натъкват се на части от стена, градена с ломен камък. И се оказва, че това е гробница. Аз няма да търся нейните следи. И манярите обаче най-вероятно това са търсили. Аз искам да покажа ето тези места. Ето тези естествени ниши от долната страна на скалата са се оформили няколко, а също и шарапаните, които знам, че се намират някъде тук. Това е много интересна ниша. Още едно косвено доказателство, че двете светилища долу, Талимташ и това Чобраташ, са свързани като един комплекс, посветен на Слънцето. А ако все пак на тази скала е помогнато да придобие такава форма, защото изглежда твърде симетрична, ето, от тази страна си е точно фалос. От южната страна на светилището, обърната на юг. Какъв по-добър намек за Бога Слънце? Внушителна форма. На фона на юрушките скали отсреща. Сякаш се гледат. Познавам символиката по скалите, която е характерна за онези племена, населяващи източните Родопи, Сакар, Странджа. Там соларните кръгове се правят по много, много, много явен начин. Точно като воденични камъни. Именно затова е и спорът дали местата, където ги има, не са всъщност каменоломни за правене на воденични камъни. В няколко видеа вече съм споменавал, че според мен и двете предположения са верни. Защо казвам това? Защото символиката, която виждам тук, е малко по-различна. Котленско, доколкото се сещам по историческите карти, се пада на една междинна територия между тази на племената Асти, които са живели от Черно море някъде до тези земи. Бесите са от тук на запад и на юг. И затова не мога да кажа дали това преходно място не съчетава символиката и на двете племена. Добър ден! Здравейте! Абе, чувам, че нещо шуми. Те били овцете тук. За първи път, да. Аз съм от 7-8 години тук, овце паса. Те са на кмета на града. Римско ли е? Какво е? Що е? Всеки различно говори. И манярски. Значи тук идват какви ли не? От цяла България. Благоевград, Велико Търново, Карнобат, Ямбол и манярски истории. А тая града тук горе, която е, нали, Балканското, Комемини. А, да, от тук минава маршрута, да. Аз имам приятели, дето са го минавали. Злостен. Това ли е Злостен? Значи, високия връх, там са, Злостен. Там нямаше ли пещера? Пещери и Раковски, дето е писал книгата. Да, на горски път. Пещерата на Раковски там. Ето е пътеката. Пътека и лаки още. Кът погледнете и в дясно може да минете, ви минете тук отляво. Да. От тук да. Дойде. И от дясно. Мишета малки, пътеката и излизате тук. Голямата издълбана, където е, деца къпили дълбана. И в среди има, където са сядали, където. Значи, ето е, то е
цялата работа. Ето това. Аз видях оттатък тая наклонената. Гъба. Тя е гъбата. Гъбата ли казва? Тя е гъбата. Тя е първата скала, която е такова. Разбрахте сега, нали? Да. Оп, оп, отивате там. Беше ви много приятно. Много приятно, да. Жив и здрав, Бог да те благослови и да те пази, приятели. И теб. Всичко добро. Ето, аз съм тук. Още един чубанин, услужлив човек. А тук вече се намирам в централната част. Най-високата част на Мугило, подобното възвишение. И скалите са слабо казано интересно. Сега ще разгледам подробно. Всички те са заоблени. Много заоблени. Това няма как да са естествени форми. При положение, че в подножието видях как изглежда естествената форма на скалата. Ето вижте това насреща ми. Това е заравнявано. Това е заравнявано. Направих предварителен оглед на цялата централна част на това светилище. Първото ми впечатление е, че то не е само светилище, а е нещо като древен спа център. Не знам дали в уния времена, когато е било активно и е било използвано, имало толкова дървета тук. Но има доста оформени седалки. Седалки в подножието на тия заоблени камъни. Освен това, в центъра, на най-високото място, всъщност не, то не е най-високото, а централното място, има дълбока вана. Ако трябва да я причислим към щерните, в нея със сигурност са влизали хора. Оттам не е гребвана свещена или каквато и да е там вода, там са влизали хора. Това е дълбоко. Дълбоко 60-70 см някъде. И дори в този пек, този августовски пек, там пак има вода. Е, не е до ръба, не е до горе, но все пак. Погледнете тези заоблени канари. Цялото място представлява като един интересен каменен лабиринт. Всичките са заоблени по един и същ начин. За да се постигне това, малко е трудно да бъде изцяло природно дело. В централната част, горната част на канарите е премахната. Скалата е варовита. Вътре в нея обаче не виждам никакви конкреции, което означава, че седиментът е доста чист. Доста интересна канара. Тръгвам нататък. Няма да мина по всичките гънки на лабиринта. Слънцето е доста високо и гънките на тази заоблена скала се виждат доста добре. Лошото е, че тук са играли много здраво и маняри. Докато в западната част на комплекса, идвайки насам, видях дълбоки по 2-2 и нещо метра изкопи. Тук има още по-големи и още по-широки. Точно около централния камък. Според мен да се крие имане на такова явно, видимо, забележимо място е малко странно. Не съм и маняр, но все пак елементарната логика би ме насочила да избягвам места като това. Виждате ли какъв
Изкоп има тук. Тук лабиринта от камъняци продължава. Ето, да покажа поредната част от въвидна панорама. Ето, тези отсреща са заравнени на едно ниво. На много места има седалки, легенчета, нещо като стъпала. А ето, тази огромна щерна, естествено оформени ниши. На долния ред. На някои от тези естествено оформени ниши виждам, че им е помогнато съвсем малко, така че да се получат алтари. Видях една такава скала малко по-нататък. Не знам как да го нарека това. Полуестествени ниши, може би. Ето тук една седалка. Шубрака се е натрупал тук много. Камъни, чиято заравнена горна част се достига много лесно. Няма да се катере на този, а ще отида ето на този, който е точно пред мен в момента. Тук е голямата шарапана. Дано камерата лови ето тези стъпалца. От тук явно са се изкачвали. Сега ще стъпя на същите тези места. Едно кръгче, за да видите какво има зад мен. И след това още едно, за да видите какво има около мен. Тази шарапана определено е за хора. Около 2 метра в диаметър, в най-широката си част. Когато това нещо достигне ниво до ето този ръб, вижте къде е улея за изтичане на водата. Ето от тук и се стича надолу. Сега ще направя обиколка и с камера насочена встрани от тая шарапана, да видите за какви камънаци става въпрос. Ето този направо си е оформен като едно голямо легло за изтягане, за изпичане. Затова ми се струва, че тук това място е било използвано и като древно спа съоръжение. Всичките тези каменни, огромни каменни блокове са заоблени по един и същ начин. Като някакви голи темета. Ето тези отсреща просто са заравнени отгоре. Много, много интересно място. Не съм попадал до сега на такова. И тук в коментарите може да предполагате каквото си искате. И няма как да кажем кой е прав и кой е крив. Защото всяко едно предположение може да бъде както грешно, така и правилно. Та в подножието на Юрушките скали и на километър от най-големия, най-острия завой на Котленския проход се намира това място. Много лесно достъпно е. Дори да паркирате автомобила си на широката поляна пред войнишкия камък, първо, който ви показах, около колко? 6-700 метра има да извървите пеша по черен път, за да достигнете до тук. Впечатляваща древна вана. Пред очите ми оживяват някакви образи тук. Къпещи се хора. Може би това място не е било достъпно за простолюдието, но все пак местните велможи са се плацикали тук и някакви
масажистки в бели роби са им втривали благоволни масла. Да бъдат здрави и дълголетни. С тия съм говорил глупости. Хубава седалка се е заформила тук. О, каква голяма седалка! Гледайте какво голямо вкопаване. При това то е вглъбнато, за да се оформи и малка вана. Доближавам скалата, която исках да ви покажа, за която ви споменах одеве. Ето я. Интересно е с това, че в нея има две много ясно очертани ниши. Третата е много ерозирала и почти е заличена. Тези двете обаче са дело хем на природата, хем на човека. Защо? Ако водата, стичайки се по камъка, по варовика, е подкопавала, тя щяла да издълбае и основата. Ето тази основа, както и ето тази основа. Това обаче не се е случило. Затова, че в естествената вдлъбнатина на камъка са се оформили тези две симетрични ниши благодарение на човешката намеса. Предполагам, че това е някакъв малък олтар. Така че, ако тук се запали някаква петролна лампа, газова лампа, не знам какви са ползвали по тези земи, пламъчето да седи запалено дълго време, защитено и от вятъра, и от дъжда евентуално. От срещната скала има подобна ниша. Тя е много по-голяма. Вижте обаче какво става тук. Положението е същото. Тази вглъбнатина в камъка е направена така, че да се заравни по някакъв начин долната й част, пода на тази ниша. Така че там да могат да се оставят примерно дарове. От известно време се замислям къде другаде съм виждал такова нещо и трябва да ви кажа, че не съм. Достатъчно светилища съм обходил, достатъчно древни обекти, достатъчно, които са доказано тракийски, достатъчно такива, които са доказано предтракийски. Доста от халколита. Точно такова нещо, обаче не съм виждал никъде. Преди да тръгна, се качих отново при голямата шарапана, при тази вана. Според мен по-правилно да се нарича вана, защото е огромно и дълбоко. И добре, че го направих, защото се натъкнах на нещо, което не бях видял преди, при качването си преди около 30 минути. Едно ето такова издълбаване, което заради пъстрите сенки и лишиите малко трудно ще се различи, но представлява нещо като плюс, нещо като кръст.
доста е изветрено. Не е ново издълбаване това. И заедно с него, далеч по-отчетливо и по-запазено, ето го другото. Той е във вид на Хикс, като едната града на Хикса е във вид на вълна. Мисля, че това се вижда далеч по-добре. Предполагам, че това са някакви руни, които обозначават мястото или статута му. Нямам никаква идея какво означава това. Ето и от другата страна. Нито откъде пък, от коя посока се гледа. Но едната резка и вълнообразната друга, която я пресича, са много отчетливи. Тук ерозията също е действала добре, но все пак знака е достатъчно разпознаваем. Два знака, оглеждам се за още, но като че ли не откривам. Ако е имало други такива, отдавна са заличени от изветренето. Правя една последна обиколка около тази вана и си тръгвам от тук. Очакванията са ми определено надскочени. Очаквах нещо, което да е интересно да го споделя с вас, но това, което виждам, е меко казано впечатляващо. Не съм предполагал, че и с многото видове структури, които съм виждал от първото, второто, третото до петото хилядолетие преди новата ера по нашите земи, ще се натъкна на нещо толкова изящно, толкова красиво. За мен е важно, че ви доставих няколко минути разходка из това вълшебно място. И ако някой от вас има възможност да го посети, пак да кажа, не е далеч от най-острия завой на Котленския проход, в подножието на Юрушките скали. Тръгвам си от тук с усмивка и доволство.